Днешната тема в предаването ни днес можем да обобщим така. Как да станем мултимилионери или как да станем абсолютни бедняци за отрицателно време в интернет пространството. Случва се по един начин, надявам се, следващото видео да ви разбере, да ви помогне да разберете как да станете първото. Биткоин е виртуална валута, създадена през 2008 година от човек или група от хора с псевдоним Сатоши Накамото. Това е първата по рода си децентрализирана дигитална валута, което означава, че за извършването на каквито и да е плащания с биткоин, ние не се нуждаем от посредник. В началото на създаването един биткоин се равнява на един американски цент, след което има постепенни спадове и качвания. През 2013 прави най-големият си бум, когато един биткоин се равнява на 1250 долара, а в момента цената му е около 340 долара. Ентусиастите, занимаващи се с тази валута, твърдят, че тя притежава редица предимства в сравнение с стандартните валути, които ползваме. Биткоините могат да се преведат директно от човек на човек, без да преминават през банков посредник. Това прави таксите за превод много по-ниски, можете да ги използвате във всяка държава, сметката ви не може да бъде замразена и нямате наложен лимит на плащанията. Нека да погледнем как работи. Биткоин се генерира в интернет мрежата от всички потребители чрез процес наречен майнинг или преведено на български така нареченото копаене. Копаенето представлява извършване на определен тип изчисления посредством специализирани машини, които изчисления са необходими за спечелването на определено количество биткоини. Това количество се определя от мощността на машините, които извършват тези изчисления, а с течение на времето и растежа на броя на потребителите, използващи биткоин, става все по-трудно да се копае. Когато изкопаете вашите биткоини, те се складират в дигитални портмонета, защитени с парола, която само и единствено вие знаете. Ако не успяхте да разберете нищо, не се притеснявайте и на мен не ми е много ясно. Затова ще продължавам да търся отговорите на въпросите, които изникват в главата ми. А те са, дали това не е опасна пирамида, в която ще потънат спестяванията ни, или ще сгрешим, ако не пробваме, защото след време може всички стандартни валути да изчезнат и да останат само виртуалните. Надявам се отговорите на тези въпроси да станат ясни още след първата ни среща, а тя е с Благовест Белев, който е собственик на верига Change Bureau. Биткоин е бъдещето със сигурност. Бъдещето на финансите, бъдещето на парите, които използваме. И макар, че в самия зародиш все още, има много какво да се случва и много хората да научават първо за него и да чуват за него. Не смятам, че пирамидата, тъй като там няма обещания и това е една технология, която е създадена да бъде децентрализирана, да работи без централна власт, която да управлява и да работи в полза за потребителите. Банките могат и да изчезнат. По тази форма със сигурност ще изчезнат. След 20 години най-вероятно няма да имаме банки, такива каквито имаме днес. Защо? Защото с използването и навлизането на тези дигитални валути, каквато е и биткоин, ние нямаме нужда от разплащателни сметки. Нямаме нужда от онлайн банкиране. Банката по тази форма, която я имаме днес, ще си отиде със сигурност и тя ще бъде изместена от технологията. Ти като менеджер на Верига Change Bureau, смяташ ли да внедриш системата за работа с биткоин в твоят бизнес? Ами, би било добре, тъй като едно такова внедряване допълнително улеснява крайния потребител да обменя пари от виртуалната валута към реалните пари. И колкото повече точки на такава обмяна има в България, толкова по-добре и по-достъпно става за обикновения човек. Според Благовест, основните негативи на биткоин са, че тепърва предстои да се доказва във времето и ще понася ответния удар на държавите. Предстои да видим дали тя ще оцелее и какво ще се случи след това. Друг минус е липсата на информация за човека, който купува, тъй като той е напълно анонимен. Като човек с сериозен интерес в областта, използвам валутата, инвестирал съм определено количество от моите спестявания, дори не малко такова, около 30-40% от моите спестявания са в дигитални валути, но знам и съм отговорен за този риск. Готов съм да загубя всичко в един момент, но съм готов и да спечеля много. Мога да поема риска и опитвам се във всеки един момент, в който мога да платя някъде с биткоин, да го правя с биткоин, а не с нормални пари. Оказва се, че в България вече има хора, които са внедрили системата за биткоин плащания и в собствения си бизнес. Един такъв човек е Велизар Величков, който е съсобственик на сайт за групово пазаруване. Може би преди година и половина за първи път решихме да започнем да приемаме биткоини, тъй като знаем за тях по-отдавна. Вярваме в
дългосрочния просперитет на валутата. Първо е по-бързо, второ е по ефтино за нас като бизнес, защото ние поемаме транзакшн коста. Много хора го приемат като интернета на финансите. Тоест, ако интернетът е бил някаква много сериозна иновация в сферата на комуникациите, то биткоин е тази иновация в сферата на финансите. Когато потребител плати при нас, вариантите са два. Вариант едно, да си запазим биткоините с инвестиционна цел. Вариант две, директно да ги конвертираме към левове. При всички случаи трябва да си платим данъците за това нещо. Имате ли някаква статистика, колко хора при вас пазаруват с биткоин? Ами да, имаме такава статистика. Не мога да кажа, че са много все още на този етап, но най-хубавото в България е, че се оказа, че сме в топ 25 на България, на света по притежатели на биткоини на глава от населението. Може би продължавате да свивате скептично вежди, но трябва да ви кажа, че в днешно време може да си купите абсолютно всичко с биткоин. От храна, през дрехи, та дори и луксозна вила на остров Бали. Велизар ни каза, че са много българите, които притежават биткоин. Сега е време да се срещна с двама от тях, за да ги попитам за какво харчат биткоините си. Преди около година и половина реших така да инвестирам в една машина за купаване на биткоини, която си купих от едни шведски производители. И нямаше никакъв проблем. Платих, изчаках. Те бяха казали, обещали, че около един месец ще отнеме доставянето на машината и си спазиха обещанието. Получих си машината на време. Може ли да ми кажеш колко плати за тази машина? Ами честно казвам, не си спомням, но може би нещо типа на 4000 долара, да, нещо такова, да. Тя дойде и започнах да купая с нея. Тогава трудността на биткоин мрежата беше доста по-ниска и поради тази причина успях да изкопая, нали, биткоини, няколко биткоина. Но тъй като аз си бях решил, че просто няма да ги продавам, а ще си ги запазя дългосрочно, се реших да ги запазя. Цената на биткоин се покачи съществено и въпреки това аз реших да си ги пазя и да не ги продавам. И в последствие, вече тази година цената е доста по-ниска и в този смисъл, ако трябва да кажа колко реално продуктивно е било това начинание, бих казал, че все още съм на минус. Занимавам се с купане на биткоини от приблизително една година, октомври месец миналата година. В самото начало започнах с съвсем минимална инвестиция по отношение на закупуване на специализиран хардуер, което успях да намеря в eBay. Имаше съответно хардуер, който може да се закупи. Това са тези малки устройства, които приличат на флашки. Моята инвестиция беше в закупуването на 4-5 такива флашки. В самото начало нещата изглеждаха много така розови и оптимистични. Колко време ти трябваше, за да изкупаеш един биткоин? Това може ли да се каже? До сега, честно казано, не съм успял да изкупая един биткоин. Успял съм да изкупая всичко на всичко някъде около 0,3. Да, за цялото това време, но голяма част от това нещо не е само от купаене, а и от инвестиция в борса, да. Нали, за виртуални валути, което аз смятам, че е по-добрия вариант на този етап. Помниш ли си кое е първото нещо, което си купи с биткоин или изобщо нещо, което си купил с биткоин, да ми кажеш? Първото нещо, което бях си купил е ваучер от един сайт за групово пазаруване. Мисля, че беше за игра на боулинг. Всъщност купих си 6 игри за боулинг с биткоини, но съм си купувал и различни други услуги. Хостинг услуги съм си купувал, купувал съм си дори храна съм си купувал и алкохол с биткоини. Тук в България всъщност. Деян ни предупреди и за опасностите, на които можем да се натъкнем, търсейки начин за спечелване на биткоин. Човек трябва наистина да бъде много внимателен в избора къде да инвестира, в какъв хардуер и дали това е правилната фирма. Аз имам така жалкия опит да се опаря с такава фирма, въпреки че всичката информация, която успях да намеря за фирмата, беше доста положителна, изглеждаха много сериозни. Горе-долу една година ще стане вече.
закупих хардвер от тази фирма. Не беше кой знае колко скъп, но не е чак толкова ефтин. Да по отношение. Да. Някъде около 3-4 хиляди долара струваше. Да. След това нещата започнаха да се поточат във времето. Стана за януари тази година, след това за март тази година. И в един момент загубата вече беше много голяма по отношение на това, че степента на трудност се вдигна страшно много. Така или иначе, никога не я получих. Но в един момент аз просто се отказах и поисках нали, да си ми върнат парите, което те се съгласиха. Минахме през една процедура за установяване на моята самоличност, сканиране на паспорти и така нататък. Доста интересно беше. В крайна сметка решиха, че да, ще ми върнат парите, което казаха, че ще стане през октомври. Сега вече сме ноември. Все още няма нищо. Искам да дам съвет на хората, които биха искали да инвестират, да бъдат много внимателни. За цялото това нещо сега Деян ще трябва да заплати и неустойка. Явно копането на биткоини си има и своите недостатъци, а ако искате да ги избегнете, може да си купите биткоини от борса или да ги изтеглите от битомат, което е така нареченият банкомат, само че за биткоин. За да видим как става това, ни помогна икономистът Павел Чурбаджийски, който е и основател на Българската биткоин асоциация и собственик на първият битомат или биткоин банкомат. За да ползваме битомат, трябва първо да си създадем портфейл. За целта влязохме в един от сайтовете из интернет пространството, които предлагат тази услуга. Направихме си регистрация с имейл и парола. Получихме инструкция за запазване на тайна поредица от думи, която трябва да пазим само за себе си много строго. Както и разбрахме какъв е номерът на нашата сметка. Нашият портфейл е готов. Преди да отидем към битоматът, заснехме кода, който ще ни е необходим, за да вкараме пари по сметката ни и вече сме тук. Значи, първото, което избирате интерфейс на български. След това сканирате, след това подавате банкнотите една или няколко една след друга и след това натискате Bitcoin превод. Вуаля, това е всичко. От 4 години това ми е основното занимание, просто съм изоставил всички други неща и съм се отдал изцяло на биткоин каузата. Идеята за внос на битомата ми дойде миналата година. Целта на тези автомати е да може всеки потребител, който има някакво или опитан за това, какво представлява биткоин, да може да си купи биткоин за една малка сума, да може да разбере какво значи да отговаря само за собствените си пари. Фирмата, която е произвела това нещо, се намира в Португалия. Цената е около 5800 евро. В битомата на господин Чурбаджийски през септември месец са били вкарани 11 000 лева, а през октомври 20 000 лева от потребители. Той самият не очаква печалба от него, а го приема като тест как държавата ни ще реши да регулира виртуалната валута, за което все още няма яснота. На финала успяхме да посетим откриването на първата биткоин банк в България, която ни предлага още един начин на покупко-продажба на биткоини. Инициатор за създаването ѝ е Стамен Горчев, който е създателят на първата система в България, която позволява на търговците да правят плащания с биткоин. Идеята на банката е всеки, който е заинтересован от биткоин революцията, да може да дойде на живо, да се срещне с хора на живо и да попита въпросите, които има. Гало, ако все още имаш нещо неясно, ще ти отговоря на въпросите в студиото, а това ще стане с помощта на един наш сънародник, който в момента живее на остров Бали, изцяло с биткоини. Диди, мила, ако все още имам нещо наясно, ела веднага тук, настанявай се, защото много неща има, с които не съм наясно. Си признавам, надявам се вече да се свързала с Стамен Горчев. Стамен той е в Бали. Така, да. Сядай, тогава ще го виждаме тук, за да си говорим. Чудесно. Да. Стамене, здравей! Здрасти! Здравейте! Ох, че е хубаво около теб! Да. Много добре изглежда на този Боже мой, това с биткоин или успяваш да си го позволиш? Да. Ние не можем все да повярваме, че това е възможно, защото много въпроси стоят пред нас. Разкажи ни, знам, че твоето пътуване в Бали е свързано с биткоин и какво точно правиш там? Съчетавам полезното с приятното.
Намирам се в град Убуд, който стана известен покрай филма Яш моли се обичай с Джулия Робъртс. Да. Намира се във вътрешността на остров Бали, но аз не дойдох заради филма, а заради едно нещо много уникално в света. Казва се Хубуд и е споделено работно място, в което в момента има около 100 човека в вилата до нас, които седят и всеки работи нещо свързано с което може да се работи през интернет. Има счетоводители, има дизайнери, има архитекти. Така, обаче аз дойдох в другата била, която е отделена само за въркшопове и събития, защото е просто по-спокойно и там интернет е много пренаселен и нямаше да се чуваме и виждаме добре. Какъв е твой интерес да отидеш там? Какво печелиш ти от цялата тази работа? Не, нищо не печеля, моля ви се. Аз просто мога да работя от тук. Аз работя основно върху проектите ми, които са свързани с разпространението на биткоин в България. Просто мога да го позволя, защото интернет ни го позволява, така както позволява и комуникацията сега между нас. И ако мога да допълна хората, които се изказаха преди мен, бих искал да ви обясня, че биткоин е точно това, е революцията в финансите, която се случи в комуникациите чрез интернет. Защо? Телевизия като нова телевизия в момента ползва безплатната програма Skype, за да може да се чуваме и да вземе интервю от мен. И си представете какво би било, ако нямаше интернет и нямаше Skype. Първо, едва ли би било възможно, а във всеки случай би било прекалено скъпо, за да си го позволи. По същия начин, в момента, когато аз дойдох с няколко хиляди долари кеш в Бали, просто защото тук мога да си обменям биткоините и да разполагам с всички налични средства, които имам, без да плащам никакви такси на банки и подобни. Защото когато изтеглите, тук ми трябват рупи, за да живея тук, все още ми трябват рупи. И когато отида на някой банкомат и си изтегла през банковата карта долари, рупи, те минават през доларовата ми сметка в България и курса, който получаваме с 2-3% по-лошо от този, който е на Change Bureau, ако отида с кеш долари. Вчера пазарувах в супермаркет, съжалявам, че взех така думата. Вчера бях в супермаркет, в който когато платих сметката ми поискаха 2% отгоре, защото исках да платя с кредитна карта, тъй като нямах достатъчно кеш в себе си. За съжаление, не може да се пазарува още навсякъде с биткоин. Ама не чакай сега, ти започна вече много, много напред, защото си много наясно с цялата тази материя, но аз си признавам, че никак не ми стана по-ясно от това, което видяхме в видеото. Затова сигурно ще ти задам лаишки въпроси, но предполагам, че голяма част от зрителите ни също не са наясно. Това са биткоините са виртуални пари. Имат ли някакво реално обезпечение, за да можем ние, разполагайки с тях, да ги превърнем в реална стока? Или буквално в реални пари? Да, значи, когато имате биткоини, може да отидете в България и да си изтеглите парите от всяка каса, където си плащате тока, телефона и така нататък, може да ги обърнете в реални пари. Тоест, тези биткоини имат материално обезпечение. Добре, кажи ми, откъде се генерират тези средства, за да може човек, разполагайки с въпросните машини за копаене на биткоини, би трябвало някъде да ги има, да стоят складирани тези биткоини, до които, разбивайки някакви кодове или нещо, да се домогне човек, за да ги освои. Но откъде са се генерирали тези средства? Много ще ми е трудно да ви обясня откъде точно се генерират, но много лесно се ползват. Те стоят в интернет и са обезпечени от техника за стотици милиони. Забравете за копаенето. До преди години копаенето на биткоини беше един много добър бизнес за хора, за който разбира си включи компютъра и той изкарваше някакви биткоини, но в момента, тъй като е толкова добър бизнес, вече е бизнес за милиони и просто ви трябват много пари и много разбиране, за да се включите в него. Просто може би фокуса на предаването е малко изкривен. Не може да направите милиони вече от биткоин. Добре, забравяме копаенето. Искайки да си купи човек биткоин, има откъде да го направи. Добре, каква е логиката да купя това нещо като купуване на борсова акция ли? Защото ако аз купя биткоин, чакай, нека да те попитам, сигурно е лаишки въпроса, но все пак искам да го разбера. Ако аз купя биткоини на стойност 500 долара, защо да ги купя? Защо да не си купя направо долари? Защо при условие, че още повече с биткоини на малко места все още се пазарува? Разчитам като на някаква борсова акция да скочи много цената и аз, разполагайки с тях, да имам много повече от тези 500 долара или какъв е смисъла? Ами смисъл е, ако пътуваш и идваш в Бали, колко долари можеш да вземеш със себе си в кеш?
Мисля, че насякъде беше 10 000 долара. Не съм много сигурна, но общо взето можеш да изнесеш 10 000 долара. Добре, с 10 000 долара колко време ще изкараш в Бали? И колко е опасно да носиш този кеш в самолета, по митници и така нататък? Няма ли да се притесняваш малко, че можеш да го загубиш? Сега малко са хората, ако трябва да сме откровени, които харчат по 10 000 долара на едно пътуване, когато отиват не като теб да останат дълго време, а отиват само на една почивка. Така ли, така че в това не виждам особена логика. Обясни ми по друг начин. Когато отиваш, когато ходиш в Гърция, как пазаруваш в Гърция? Не чух, извинявай. Когато ходиш в Гърция, как пазаруваш в Гърция? Попита. Или имам кеш, или плащам с карта. Да. Обърнала ли си внимание, че когато плащаш с карта, може би тя те е вързана към евровата сметка, но въпреки това имаш някои такси, които плащаш. Когато пътуваш извън Европа, както в случая аз съм в Бали, тук валутата е рупи, и когато плащам в рупи, те ми се теклят или от сметката с левове, или от сметката с долари. И аз плащам на банките за това, че си държа парите при тях и допълнително плащам 4-5-6% за това, че те ми дават парите, за да се разполагам с тях тук. С биткоин това нещо не съществува. Да, но пък с биткоин съществува. Затова имаш биткоин, едно от хилядите неща, но в моя случай затова имаш биткоин, защото можеш да пътуваш в цял свят. Без да носиш кеш със себе си и можеш да разполагаш със своите пари от всяко място на света. Не ощетяваш ли по някакъв начин държавата? Това са пари, които тогава няма как и данъци да им се плащат, няма как да бъдат следени по някакъв начин? Може би българската държава все още няма механизмите за да следи тези неща, но в Америка, които са малко маняци на тази тема, няма как да скриете данъци или приходи. Биткоин е една доста... Една отворена за всички системи. Точно защото отворена, затова вярата в нея е много голяма. Не искам да влизам в техническите подробности, но не, няма опасения, защото ако беше така, те нямаше да я легализират в цял свят. Значи в Америка очакваме бит лайсенс, който ще я легализира, в Европа я легализираме. Да, от Америка започна една голяма акция, излезе информация за нея само преди 2 или 3 дни. Да. Акция инициирана от ФБР, в която се включват 16 държави. Оказва се, че една трета от тъмния интернет е в България. Голяма част от тази акция, в тази акция са пари свързани с биткоини, пари харчени за оръжия, за наркотици, поръчкови убийства, порнография и точно защото тези пари, за тях стои анонимен човек, не могат да бъдат проследени. Явно могат да бъдат проследени, иначе нямаше да ги хванат и да ги бъснат. Все още 99% от оръжията, наркотиците и други нелегални неща се извършват с долари. И даже тук ми стана интересно, че в Change бюрота 100 доларова банкнота и обменям за повече рупи, отколкото 50 доларова или, не дай си Боже, 20 доларова. И 80% от 100 доларите банкноти в света не знаят, ФБР не знае къде се, просто защото се използват да се слагат купърчета. Така че това е някаква медийна кампания, че биткоина не знам колко зло, просто защото 1% от тези сделки се извършват с биткоини. Така че... Тоест ти мислиш, да, че това е бъдещето, така ли? Това е абсолютното бъдеще, така както преди 20 години, ако някому кажете, че ще ми вземате интервю по безплатен софтуер през интернет, чака да ви гледат. Да, и аз нямаше да повярвам, абсолютно си прав за това. Как гледат в Индонезия и властите въобще, как гледат на всичко това с биткоините? Много, аз лично останах много добре, бях много чуден, защото в България по принцип, като кажете, разкажете на някой за биткоин и така нататък, втория или третия въпрос е, това е май някаква пирамида или средство на американците, нещо да правят да те следят. А в същото време тук говорих с всички хора, където бях по хотелите, собствениците, им обяснявах. Въпреки че не разбират, хората проявяват интерес. Разбирате да. ли? Mm-hmm. И аз за това много се надявам тук да направим нещо, защото Бали е топ дестинация за туризъм на света. И просто може да се развие много, за да почнат хората да ги ползват тези биткоини. Добре, всички търговци вече си ги плагат. Явно хората там започват все по-често да използват биткоини. Излезе една новина преди време, че някакъв човек, който е спечелил биткоини, си е купил цяла къща на остров Бали. Мисля, че за 800 биткоина беше това нещо. Знаеш ли за това? Вярно ли е? Да. Чувал ли си? Мина ми това заглавие, смисъл, окей, то може да се окупи с биткоини, може да се окупи с долари, но по-интересното заглавие от тази сутрин
където в Карибите е собственик на вила за 3 милиона долара и я продава само с биткоини. Защото, ако се питате защо го прави, просто защото 3 милиона долара в кеш в днешно време много трудно се държат в която и да е банка, след като знаеме печатането на пари и така нататък. И затова човека е казал, че той продава вилата само срещу биткоини, защото биткоините може да ги държиш на най-сигурното място. За разлика от златото, което... Най-сигурното място наричаш този, как портфел, да го наречем, интернет-портфел, в който ги държи. Той не може ли да бъде разбит? Толкова не. Банки с изключително сериозни защити биват разбивани и ограбвани. Този интернет-портфел с тези средства за 3 милиона долара в биткоини, някакси не е ли много съблазнително нещо за хакери и интернет-маняци, които работят в тази посок? Да? В смисъл за сигурността на биткоин седат доста силни криптографични механизми, които аз самия също не бих могъл да не ги разбирам изцяло и не бих могъл да ти ги обясня на тебе още по-малко. На мен обаче, абсолютно си прав, още по-малко на мен. Кажа, защо това е най-сигурното нещо? Защото гледам какво правят хората от Silicon Valley, които разбират. Най-големите визионери на днешното време, които имат и парите, имат и ноу-хауто, имат и контактите, имат хората, които да разлучат тази технология и да им кажат сигурно ли е, сигурна ли е блок веригата на биткоин или не е сигурна. И когато виждам, че тези хора инвестират стотици милиони, те не инвестират 10 000, които са change money за тях, те инвестират стотици милиони, аз го виждам това, тогава знам, че тази система действително е математическа изпипана и никой не може да, за разлика от всеки един политически закон, който е валиден една година или докато се смени правителството, в биткоин на власт са математически закони. И никой не може да разбие математическите закони. Или поне не ставим да има такъв. Така че... Последен въпрос. Мога ли да те найма като биткоин агент след предаването да си поговорим? Абсолютно. Anytime. Благодаря ти. Благодаря ти. Хубав ден ти желая и прекрасно време в Бали, каквото със сигурност имаш. Диди, малко по-наясно съм като че ли. Да. Мисля, че ще ни трябва още доста време, докато стане много наясно. Но пък... може някой друг път да продължим. Ти според мен си доста по-наясно, но не искаш на нас да ни отваряш очите нещо. Като направя нещо милионите, ще ви поканя на имението ми в Бали. Добре, благодаря ти. Сега отивам при Джуджи. Преди това е един материал, който ще ни въведе в светското. Не, че това не беше. Добре. Но продължаваме след секунди.